малко повече история, ще видите дали е само при Иван Асен II. Господин Павлов, да. Това състояние може най-добре да се оцени с думите на доктор Петър Юхас. Историческа истина и политическа реалност. Да, именно. Политическа реалност. За историческата истина и за политическата реалност. Как стои въпроса в Ньойския договор? Да. Има една група политически клаузи. И с политическите клаузи, ето диктата в какво се изразява. Земите, които са откъснати от България и са дадени на Гърция, на Кралство Сърбия, на Румъния, автоматически българите получават съответно сръбско, гръцко, румънско поданство. И терор, за да подобрят съответното съзнание. И една година за самоопределение. Да. И за тези след 13-та година, които са след 13-та, за самоопределение и с съгласието на това правителство. Но това е по един наистина диктаторски начин. И по-нататък аз искам да покажа една книга на бившия гръцки премьер Коста Караманлис, който е много хубав. Който пак е западна, от малазийски происход, от Карамалиите. Така, Коста Караманлис за Венизелос и отношенията на Гърция с Съедините. Последното правителство на Венизелос, петото, от 1928-34. Той тук много добре разглежда въпроса за спогодбата Моловка Фандарис, но тя води началото си от именно от Ньойския договор. Когато се подписва, подписва Ньойския договор, се подписва една конвенция с Гърция за размяна на населението. Гърците държат за изпълнението на тази конвенция, а ние държим пък за защита правата на малцинствата. Нашият последен зрител, аз се ядосък, разбира се, не мога да не се ядосам. Ние правихме предаване с младия ни колега Костадин Костадинов за германоска Равангелис, за тези зверства, които прави Павлос Мелас, българин да не остане, и вие ми казвате, че там нямало българи, не било България, тъй като не знам какво са ви казвали някъде си в Гърция. Ами, те могат да ви кажат всичко. Отворете си малко очите, прочетете, разпитайте свои роднини, ако имате връзка от там, тъй като и в момента има много хора в България, чието деди са избягали от мародерствата на гръцките андарти и на всякакви такива хора, които разбойници, би било комплимент да се каже за тях, че са били. И днес те смятат, ние имаме някакви гръцки корени. Как ще имате гръцки корени, като имате български корени? Като вашите деди са бягали понякога на другия край на България, само и само да оцелеят. Правили сме предавания за това. Отворете в интернет, потърсете. Какво да ви говоря повече? Просто е такова невежество, е нетърпимо. Нека да чуем още един зрител. Слушаме ви. Слушаме ви. Ало. Да, добре. Заповядайте. Баща ми има снимки от кавала. Да. Артилерията българската, 43-44. По-късничко говоря. Да. Но мога да ви предоставя. На Бяло море, нали? Така беше. Кавала... Да, точно така. Точно така. Въпросът за кавала сега пак ще го засегнем, тъй като сте... Да, благодаря ви. Значи, може да ги пратите на адреса на телевизия СКАТ. Ние ще ги, направим такава достояние, тъй като това са много ценни неща. Или пък да не ги сканирате и да ги пратите по нашия имейл адрес, за да си ги запазите като семейна ценност, тъй като това са много ценни неща. Но нека сега да кажем нещо за именно за териториалните въпроси. Да речем тракийския въпрос, който обикновено така минава някакси. Емоцията е най-вече за Македония или за покрайнините. Тракийския въпрос. Ето казаха хората и за 45. Значи, член 48. Той урежда въпроса. Значи, с член 48, след много борби, дипломатически и така нататък, нещата се решават последния начин. България отстъпва своите права върху Западна Тракия в полза на съюзните сили победителки. А те от своя страна се задължават да осигурят на България излъз на Егея. Само да покажем книгата на покойния Стайко Трифонов за Антантата в Тракия. Тук има такива събития, които днес много хора изобщо не знаят, че ги е имало, но имало ги е и въпросът си е бил много актуален. И няма как да го забравим, да. Великите сили си запазват обаче правото в последствие, съгласно член 48, окончателно да решат въпроса с Тракия. И на базата на този член 48 се установява едно междусъюзническо управление, начало с генерал Шарпи и покойният Стайко Трифонов написа една великолепна книга, която преди малко показахте за това. Но този въпрос окончателно се решава на Лозанската конференция, която се провежда от ноември 22 до юли 23 година. И през това време много така развитие търпи тракийския въпрос. Например, 20-та година, април месец, на конференцията в Санремо, великите сили победителки решават да преотстъпят Западна Тракия, която се получи от България, на Гърция, а Гърция да поеме ангажимента да ни осигури икономически излъз на Егея. Гърция отначало има претенции главно към източна Тракия. Ами, не че от това казва от западна, но... И западна и източна, разбира се, да. До Цариград. Точно, и западна Мала Азия, но... Те и дават, съгласно, тъй като
се предвижда съгласно Северски и Източна Тракия, за да имат връзка. Ето да решим въпроса за Южна Добруджа. Това е книгата на професор Антонина Кузманова. Много. В Румъния тя е заклеймявана като така книга шовинистична и въобще Антонина Кузманова е така... Да. Общо взето лази по нервите на румънските специалисти, ми е трудно да кажа, тъй като те в случая фалшифицират нещата. Също това не бива да забравяме. Сега нека да, може би, за да така малко да разнообразим самото предаване, ще ви пуснем няколко откъса, за да видим как хората са схващали Ньой и как са се очаквали Ньой да се сгромоляса, тъй като да не мислят, че в България някой е бил привърженик на Ньой. Дори най-заклетите, така да се каже, и заблудени хора, ето, Ньой рухна, България била и ще прибъде. Това е вече по времето на Втората световна война. Това е, да, ние, да, да. Ето един парад в новите, новоосвободените земи. Тогава хората не казват България извън България, казват Стара България, територията на царството, казват и освободените земи. И когато днес македонисти и техни в Скопие и хора, които в България имат такива хора, някакви професори от разни университети, които ходят в Македония, говорят антибългарски неща, нека да видят тези кадри. Те са ги виждали всъщност. Може би тези хора са изкарани на сила. Може би този така стремеж на българите от Македония да се включат в общобългарския живот е нещо, което е така просто някаква приумица. Аз просто не знам как у нас все още може да има такъв нихилизъм и той да бъде търпян в университети, в академични звена. Ще видим след малко още един отказ, където пък ще видите Богоявление в Охрид, пак по време на Втората световна война, 1942 година. Нека да видим и този отказ, ще продължим. Както във всички градове на царството и в Охрид, престолния град на Самуила, празник Богоявление бе отпразнуван с голяма тържественост. След отслужване на благодарствения молебен, литургическото шествие се отправя към брега на Охридското езеро. Тук, в нарочно построения аналой, се извършва великото водоосвещение. Владиката благославя сините води на езерото и хвърля в тях светия кръст. Кръстът е хвърлен в езерото. По стар християнски обичай той трябва да бъде изваден от водата след упорита борба. След великото водоосвещение, водата на езерото е също така осветена и населението вярва дълбоко в нейните целебни свойства. Владиката поръсва със светена вода войска и гражданството. Богоявленското тържество в Охрид завършва с парад на войските от Охридския гарнизон. Можем да ви покажем още много такива кадри, за съжаление те са с лошо качество, тъй като тогава такова е било качеството на самото кино. Да не говорим, че много от тези безценни кадри днес са, и в... са загубени. Но така или иначе тази памет съществува и който я опровергава, се опитва да я опровергава, е просто обречен на неминуем крах. Ние сме показвали кадри в това предаване, показвани се в други предавания на нашите медии, на колегата Божидар Димитров, на